Един ден ритъмът спря, римите и мелодиите в ума ми се отвори бяла празнота. И видях през дебелите листа на навика, и как тогава и как сега да продължа до безкрай да вдигам крак след крак, да изкачвам стъпалата към дома. Обърнах се към себе си като към приятел и се запитах как и на къде. Този единствен.